Има ли дело за незаконен строеж? Аз съм ги уволнил, защото не си вършат работата. Заварих неработеща администрация. По подобен начин с този на Студентски град, но вече с реакция към съдебната власт, са нашите действия по установяването и осуетяването на имотни измами. Работим с органите на досъдебното производство. Наскоро се проведе една среща между различни институции, включително и прокуратурата, за имот от 12 декара, за който е съставен констативен нотариален акт по един бандитски начин. Общото между всички тези случаи е това, че те се индивидуализират от едни незрачни, явно поставени лица. Кой стои зад тях е отговор, който службите трябва да дадат.